Какви са причините за аварийното спиране на пети блок на АЕЦ Козлодуй? В 1 часа и 17 минути при технологична операция задейства автоматична защита на пети блок. Хората под карантина също да могат да упражнят правото си на глас, реши парламентът на първо четене за закона за мерките по време на извънредно положение и дебатите между управляващи и опозиция. Наживо. Кога ще бъде премиерата на новия филм за Джеймс Бонд, след като беше отложен за трети път? Здравейте, особените новини по света и у нас. Пети блок на АЕЦ Козлодуй е спрял работа. Малко след 1 часа тази нощ се е задействала аварийната защита на реактора. На място има експерти от екоинспекцията, за да се установи дали има завишени нива на замърсяване. Повече детайли ще разберем от Мирослава Георгиева, която ще включим след малко в емисията. Първо към отговора от енергийния системен оператор. Оттам заявиха за БНТ, че няма опасност за прекъсване на електрозахранването или ограничаване на снабдяването на потребителите заради временното спиране на пети блок на АЕЦ Козлодуй. Подробностите следват от Николай Минков. Добър ден! Добър ден, нека да започнем с това, че в момента опасност за населението от радиация няма. Гамафонът се движи в рамките на нормалното между 0,11 и 0,16 микросивера. И така, отговорът на системния оператор специално за посвета у нас беше, че се е задействал автоматичен протокол за подобни ситуации. Диспетчерите в Централното управление на ЕСО са действали светкавично. Преценили са откъде да включат допълнителни мощности от производителите на електроенергия, за да не допуснат нарушаване на електроенергийният баланс в цялата система, да не бъдат застрашени доставките на ток към потребителите, обществени, битови или частни, а така също и за износа на ток, тъй като България е и износител на електроенергия. Впрочем, вижте какво каза за БНТ изпълнителният директор на енергийния системен оператор. В 1 часа и 15 минути сутринта получихме сигнала за отпадането на пети блок на АЕЦ Козлодуй. Веднага са предприети необходимите мерки за активиране на резервиращите мощности с цел компенсиране на отпадналата мощност. Към този момент всички български граждани трябва да бъдат спокойни, че няма проблеми с електрозахранващата система на Република България. Бяха включени допълнителни мощности от всички работещи централи, от ВЕЦ, ТЕЦ, включително и от ТЕЦ Марица Исток 2 бяха активирани два блока. От Министерството на енергетиката увериха, че няма опасност за населението. Още един път гамафонът е в рамките на нормалното. Вижте какво каза заместник министър Жечо Станков. Днес сутринта на 22 януари в 1 часа и 16 минути блок 5 на АЕЦ Козлодуй бе изключен от енергийната система. Причината е сработване на защита при рутинни действия. Какво означава рутинни действия? При ежедневната работа на колегите от АЕЦ Козлодуй. Сработила е по протокол. В момента колегите работят по отстраняване на съответно нещата, които са довели до това нещо. Това, в което искам да ви уверя, че както за гражданите, така и за енергийната система няма абсолютно никаква опасност и радиационния фонд и баланса в системата са в необходимите рамки. От Министерството на енергетиката са разпоредили незабавна проверка в АЕЦ Козлодуй за причините довели до автоматичното изключване на енергоблока. В нея, освен експерти на ядрената централа, участват експерти от Министерството на енергетиката, а така също от Агенцията за енергийно регулиране. Благодарим ти за тази информация, Ники. Малко по-късно очакваме и детайли от нашия екип, който пътува към Козлодуй. Към новините от Народното събрание. Сега парламентът прие на първо четене възможността на карантинираните и хората в болнични заведения да могат да упражнят правото си на вод. БСП не подкрепи предложението на ГЕРБ и Обединените патриоти. Обвиниха управляващите, че внасят хаос и вменяват несвойствени функции на Централната избирателна комисия. Повече за дебата ще научим от парламентарния ни репортер Деси Маркова. Добър ден!
Добър ден. Основната критика на левицата към управляващите беше за това, защо внасят тези промени в закона за извънредното положение, а не в изборния кодекс. Казаха, че ако са сигурни, че няма да отменят извънредното положение, то да го кажат на всички. Отговорът на ГЕРБ беше, че тези избори ще се проведат в условията на пандемия, че този вирус няма как да изчезне толкова скоро, с оглед на ситуацията и в страната, и по света. И за това ги залагат в този закон. Другият упрек от БСП беше за това, че управляващите се разтоварват от политическа отговорност, като възлагат на ЦИК да направи правила за избори в условия на пандемия. Казаха, че те не са здравен орган. Нещо, което от ГЕРБ се наложи да обяснят на два пъти в този дебат. Чуйте ги. Искам категорично да заявя, че това не е било цел на вносителите, тъй като е ясно, че медицинският протокол ще бъде даден от компетентните здравни органи. Но Централната избирателна комисия е органа, който се занимава с цялостната организация на изборния процес, уважаеми народни представители. Няма как тя да бъде изключена от това да определи рамката, в която трябва да бъдат произведени избори. Защо няма да подкрепим този законопроект? Ами на първо място, както каза колегата Шопов, не е предложен по надлежния ред, а през закона за извънредното положение. И аз тук бих желал да отговорите на един въпрос. Вие знаете ли, наясно ли сте, че законът за извънредно положение ще бъде в действие на 4 април към датата на изборите? Защото ако го знаете, следва да го заявите съвсем ясно, че това извънредно положение няма да бъде отменено. Не само на нас да го кажете, ще го кажете също и на представителите на ресторантьорският бизнес, на туристическия бранш. Предлагам в дух на диалог да прецизираме текстовете, всеки да си направи предложенията и да се съобразим с становището на Централната избирателна комисия. Благодаря ви. След като отговори на въпроса си в парламентарния контрол, социалният министър Деница Сачева отговори на обвиненията за това, че има забавени плащания по програма Запази ме. Тя не отрече, че има забавени плащания. Каза, че освен многото обем работа, е имало и много сбъркани декларации с объркани данни в тях. И каза, че до края на януари месец ще бъде изплатено всичко по програма Запази ме. Чуйте я. Подадени са 8194 заявления за компенсиране на 42960 работници и служители. Към вчерашна дата, в края на работния ден, са изплатени 4,5 млн. лева за 16 000 работници. Имаше известно забавене в изплащането на тези 24 лева поради огромния обем от работа. Това са 40 000 платежни нареждания. Много банкови сметки имаше сгрешени, имаше много документи, които изискваха допълнителна обработка, както и не бяха добре попълнени някои от декларациите. Така че имаше забавене действително по мярката, но до края на месец януари всички суми, които са за месеците ноември и декември, ще бъдат изплатени на хората и те ще ги получат. В момента парламентът продължава работата си с парламентарен контрол и въпроси към здравния министър. Благодаря. Деси Маркова с новините от парламента. Границите в Европейския съюз остават отворени, но трябва сериозно да бъдат ограничени несъществените пътувания, за да се избегне пренасенето на новия вариант на COVID-19. Това се разбраха лидерите на страните от Европейския съюз, които заседаваха снощи видеоконферентно. Държавите членки трябва да ускорят процеса на вакциниране. Сертификатите за сега ще бъдат само за медицински цели, още за решенията на евролидерите от кореспондента ни в Брюксел Деси Апостолова. Повечето европейски лидери са недоволни от забавянето на доставките на ваксините. Те призоваха производителите да спазват сроковете. От държавите се иска да ускорят процеса на вакциниране. В момента разликите между отделните страни са големи. Премиерът Бойко Борисов смята, че в България вакцинационният план се осъществява по най-разумния, балансиран и правилен начин. Какво се иска от нас? А то е до март 2021 година държавите членки да определят цели за вакциниране на минимум 80% ангелов от здравните специалисти и социалните работници, както
и на хората над 80 години до края на лятото. 70% от възрастното население. Това са като задачи, които трябва да се опитаме да изпълним. Европейските лидери одобряват създаването на сертификат за вакциниране, но за сега няма решение той да се използва и при пътуване или посещения в ресторанти и кина, например. Обсъдихме въпроса за сертификатите за вакциниране и смятаме, че трябва да постигнем съгласие за общи елементи в сертификатите, които да се използват за медицински цели. На по-късен етап ще видим дали и при какви други обстоятелства могат да се използват тези сертификати. Новият вариант на коронавируса се разпространява изключително бързо, затова Еврокомисията предлага въвеждането на нова тъмночервена зона на картата с цветовете за нивото на заразените. Имаме увеличаване на инфекциите в Европа. Разпространяват се и новите варианти на вируса. За да можем да идентифицираме високорисковите зони, трябва да усъвършенстваме нашите карти с цветове. Затова предлагаме нова категория от тъмночервени зони, което показва, че в тези зони присъствието на вируса е много високо. За сега няма да се затварят вътрешните и външните граници на Европейския съюз, но някои държави заявиха, че сериозно ще ограничат пътуванията, контрола и наличието на отрицателни тестове при преминаването на границите. Евролидерите се разбраха и за взаимно признаване на бързите антигенни тестове, както и да увеличат изследването на мутациите на вируса при положителните резултати. Пандемията в Европа, в Белгия и Германия обмислят нови мерки срещу COVID-19, в Нидерландия влиза в сила вечерен час, а Унгария подписа договор с Русия за доставка на руската ваксина Спутник V, съобщи агенция Новости. А в Русия частично облекчават карантинните мерки. Отвъд океана, американският президент Джо Байден подписа 10 указа като част от мащабен план за борба с пандемията от COVID. Още за него и има ли вече дата за процеса по импичмент срещу Доналд Тръмп в следващата минута. Ускоряване на вакцинирането, увеличаване на възможностите за тестване и въвеждане на извънредно законодателство, което да позволи разширяването на производството на съществени стоки, като маски и дезинфектанти, носене на предпазни средства, създаване на протоколи за пътуващи от чужбина. Това са част от елементите на антиковид стратегията на администрацията Байден. Нека бъда много ясен. Нещата ще станат по-зле преди да се подобрят. Възпоменателната служба, която имахме преди два дни, няма да бъде последната, за съжаление. Смъртността вероятно ще стигне 500 000 души следващия месец. Планът ни е да започнем мащабна, безопасна и ефективна кампания за вакциниране, като целта ни е 100 милиона дози в първите 100 дни. Днес е ден първи. Това ще бъде едно от най-големите логистични предизвикателства, пред които страната ни се е изправила. И аз съм решен да го изпълня. Ние сме решени да го изпълним. Междувременно от Белия дом потвърдиха, че Вашингтон предлага 5-годишно удължаване на действието на договора с Русия за ограничаване на стратегическите настъпателни оръжия. Президентът отдавна подчертава, че договорът е в интерес на националната сигурност на страната, каза още пресекретаря на Белия дом. Решението обаче трябва да се вземе бързо, защото действието на настоящото споразумение изтича на 5 февруари. Очаква се предложението да бъде прието добре в Москва, защото и президентът Путин също се изказа в полза на продължение на действието на документа. Лидерът на републиканците в Сената Мич Маконел помоли колегите си демократи от долната камера да отложат внасянето на процедурата по импичмент до 28 януари. Така президентът Доналд Тръмп и екипът му ще имат 2 седмици или до 11 февруари, за да подготвят защитата си. Тръмп ще бъде първият в историята на Съединените щати държавен глава, подлаган на подобна процедура 2 пъти. Този път обвинението срещу него е подстрекателство към бунт заради безпрецедентното нахлуване на негови привърженици в Капитолия на 6 януари. Картината на разпространение на COVID у нас показва 455 са новите случаи при направени 7674 теста. Това означава, че положителни са близо 6% от направените проби. Починалите за изминалото денонощие са 90, а излекуваните са 2256, отчита единния информационен портал. Вакцинираните за последните 24 часа са 1124. До сега 25251 са били вакцинирани. От тях 4532 са получили и двете дози.
Омбудсмана Диана Ковачева поиска отмяна на матурите за 4 и за 10 клас. Тя е спратила препоръка до просветния министър. Повод за препоръката са жалби и подписки на родители до обществения защитник. Тя информира, че според гражданите електронното обучение на учениците повече от 5 месеца се отразява на подготовката им, а освояването на материала не е достатъчно задълбочено. Ковачева допълва още, че събирането на много деца за провеждане на изпита крие риск за здравето и безопасността им. Възможно най-скоро да отворят търговските центрове, за това настояват от Българската асоциация на ритейл центровете. По думите им, там рискът от заразяване е малък и е безопасно. Те настояват за диалог с властите. От асоциацията са категорични, че мерките за безопасност в търговските центрове са много повече от тези, които са им предписани от здравните власти и правителството. До момента не са се възползвали от никакви компенсации. Сутрешния блок на БНТ Атанас Димитров от Българската хотелиерска и ресторантьорска организация заяви, че ако спирането на работата им продължи цяла година и те не получат обещаните компенсации, бизнеса няма да може да се възстанови. Програмата, която беше обявена за подпомагане на търговските центрове и на съответно на търговците, специално за търговски центрове, ние като наемодател, ние още предварително ние сме дисквалифицирани от нея, не можем да кандидатстваме. По-голямата част от тях тя така е направена, че не можем да кандидатстваме, защото е направена за малките и средни предприятия. По-голямата част от големите търговски центрове се водят големи предприятия, защото са част от големи, по-големи холдингови структури. Ние искаме график за изплащане на държавната помощ, за да може тя да бъде навременна. Искаме да договориме, ако ще продължава това, до кога трябва, по какъв начин и в какъв срок ще бъдат изплащани компенсациите. Имунизацията срещу COVID на учители и непедагогически персонал е във фокуса на срещата между преподаватели от училищата от Ямболска област с заместник министъра на образованието Таня Михайлова и с главния държавен здравен инспектор Ангел Кунчев. Как протичат разговорите в село Бояджик, ще разберем от Румяна Стефанова сега. Добър ден! Добър ден. Срещата продължава близо час. Вече доцент Кунчев започна своя разговор с преподавателите от училището в Безмер, както и от Бояджик, както и от други две населени места, Роза и Скалица, с това, че в никакъв случай не е тук, за да ги убеждава да бъдат вакцинирани и да предприемат тази стъпка. Всеки един трябва да реши това сам, в зависимост от информацията, която получава. Разясни и какви са предимствата на всяка една от ваксините, които вече се прилагат в България и тези, които се очакват до края на месец февруари, още две ваксини. Защо е в село Бояджик? Защото тук служителите в училище Свети Свети Кирил и Методи са 23-ма и нито един от тях не е изявил желание да постави ваксина в списъците, които са подготвени предварително. Това е и повода. Иначе в област Ямбол малко над 20% са учителите, които са заявили желание да се вакцинират, или 369 от общо 1570, а непедагогическия персонал са 92-ма заявили желание да се вакцинират. Чуйте още какви са мотивите за отказа към този момент да бъдат вакцинирани. Трябваше да направя справка, да взема информация от колегите лично, колко от тях желаят. За мое учудване, никой от тях не пожела. Но те не са категорични, че това ще е крайното им решение. Предстои един дълъг процес на вакцинация, така че те може би ще се включат на по-късен етап. Едни са преболедували, други имат заболявания, които на този етап ги притесняват да се сложат ваксини, а трети просто са в момент на изчакване. Но няма да се вакцинирам, имам много заболявания и съм вече почти на пенсия. Април месец трябва да се пенсионирам. Не желая. А дали ще се промени мнението на присъстващите на днешната среща, ще разберем по-късно. А целият разговор и цялата среща може да видите и на сайта на БНТ. Да, ще очакваме още детайли. Румяна Стефанова, благодаря.
Схема за пране на пари разбиха в Пловдив екипите на икономическа полиция под ръководството на окръжната прокуратура. В продължение на 3 години през 4 сайта пловдивско семейство е продавало имитация на маркови маратонки. Печалбата от 700 000 лева до момента е изпрана в построяването на ритуален дом и 4-етажна кооперация без документи в квартал Изгрев. Сега от мястото включваме нашия репортер Нели Ангелова с подробностите. Добър ден! Добър ден! Намираме се пред един на вид обикновен магазин за обувки, обаче в задно помещение вътре също има стена, която всъщност е врата и се отваря с устройство подобно на дистанционно за кола. Вътре в момента има стока за 600 000 лева. Всички обувки са имитации, а хората, които са пазарували, всъщност не са подозирали, че става дума за престъпна схема. Имало е човек, който отговаря за тайния склад. След получаване на поръчка, поставени лица изпращат пратката по спедиторска фирма. Парите се превеждат по сметка на физическо лице, а оттам средствата се теглят и прехвърлят този път на сметка на фирма. Теглят се като дивиденти. Сумите са вложени в строителството на ритуален дом в квартал Изгрев и 4-етажна кооперация. Групата има 4 сайта, през които продава маратонките. Всички до едни са внос от Турция. Чуйте повече и от прокуратурата. Това е търговия с маркови стоки без съгласието на притежателя им. Маратонки, внесени контрабандно от Република Турция, продавани през 4 платформи интернет сайта в цялата страна, без каквито и да е заплащане на данъци. Всички придобити и генерирани средства последните 2 години, които до момент са над 700 000 лева, са били изпращани на един от основните организатори по личната му сметка. По схемата са арестувани 10 души, а един от главните организатори, двама братя, е обявен за издирване. В понеделник прокуратурата ще поиска за всички най-тежката мярка за неотклонение задържане под стража. Благодаря. Нели Ангелова информира от Пловдив. А сега към новината, с която започнахме. Пети блок на АЕЦ Козлодуй е спрял работа. Малко след 1 часа тази нощ се е задействала аварийната защита на реактора. На място има екипи на екоинспекцията, за да се установи дали има завишени нива на замърсяване. Но повече детайли ще разберем от репортера ни Мирослава Георгиева. Здравей! Здравейте, колеги. Първото и най-важно нещо, което трябва да кажем, е, че няма никакви притеснения, не трябва да има населението, защото категорично няма възникнала авария. Това съобщават от атомната електроцентрала. Причината за изключването за действането на защита по време на рутинни операции. Няма отклонение от нормалната радиационна обстановка, от екоинспекцията. Замервания се извършват, това заявиха, замервания се извършват непрекъснато, така че няма завишени стойности. Агенцията за ядрено регулиране също е формирана и ще извършат своите проверки. В атомната електроцентрала е създадена организация и в момента се изпълняват необходимите дейности за подготовката по включването на блока в енергийните системи на страната. Вижте какво каза повече изпълнителният директор на АЕЦ Козлодуй Рамадан Аталай. Информацията е от изпълнителния директор на АЕЦ Козлодуй. В 1 часа и 17 минути при технологична операция задейства автоматична защита на пети блок. Направени са съответните необходими манипулации и в момента блока наново ще се включи в действие в паралел. Всяка техника, всяка технология понякога дава съответните индикации и в момента в АЕЦ е задействала автоматична защита. Проверени са всички системи по информация на изпълнителния директор. Няма нещо, което да притеснява обществото. Атомната електроцентрала заявиха, че пускането на пети блок ще се случи до броени часове. Благодаря, ще очакваме и повече информация. Мирослава Георгиева. Пореден сигнал за вандализъм. След автомобилен дрифт е разоран стадионът в русенското село Червена вода. Унищожена е древната настилка. Извършителите се издирват. Следи от автомобил има по целия терен на стадиона в Червена вода, на който играе местния Сокол. Областен шампион на Русе за 2018 година.
Дрифтът на бързите и яростните обаче е запечатан на камерите за видеонаблюдение на стадиона. Има поставени камери на стадиона. Видяхме, че е влизано правене и дрифт, така наречения дрифт, и МПС-то излезе. Людмил Любенов, който финансира местния футболен клуб и помага за поддръжката на стадиона вече 15 години, е разочарован от случилото се. Такива грижи, такъв къртовски труд, аз вече в един момент се питам дали въобще се заслужава да се занимавам, защото повярвайте ми, изключително трудно е. Аз претендирам, че сме с един от най-добрите терени, с една от най-добрата база и такива вандали да пречат. Силно съм разочарован, болката е голяма, просто ми се доплака. Хората, които живеят около стадиона, знаят кога е бил дрифта, но са се притеснили да излязат. Не знам кой е влизал, просто много лай. Това е, когато има етейни познаци. Любителите на силните усещания, превърнали стадиона в разорана нива, се издирват от полицията. Със спортните акценти в студиото вече е Нора Шопова. Здравей! Добър ден! Националният селекционер Ясен Петров говори специално с българската национална телевизия малко преди да замине за Турция рано тази сутрин. В южната ни съседка той ще се запознае в детайли със състоянието на подготвящите се отбори. Какво точно сподели наставникът на националния ни отбор по футбол след минути в спорта? Благодаря ти, Нора. Ще очакваме. Ние завършваме с една неприятна новина за киноманите и любителите на известния агент 007. Премиерата на поредния филм за Джеймс Бонд «Няма време за умиране» се отлага за трети път. 25-та сага за най-известния шпион трябваше да се появи на голям екран на 20 април 2020. Следващата планирана дата е 8 октомври. Когато се появи на екран, ще бъде последното участие на актьора Даниел Крейг в ролята на Джеймс Бонд. Още новини ще откриете на сайта ни. Хубав ден!